на този етап, в който сме в момента, трябва да преразгледаме животите си така, че да си дадем сметка, кое в нашия живот е под определението задължение и задача и отговорност и кои неща са под определението приятно, творческо, радост, хармония, приятни занимания. Трябва да направим един елементарен разбор за самите себе си, в които да си дадем сметка дали даденото нещо, което е в живота ни, е задача и задължение за нас. И ако да видим какви са причините ние да го приемаме по този начин. И защо продължаваме да правим неща, които не са ни приятни. Защо продължаваме да правим неща, които са задачи и задължения. И защо нашият ум продължава да ни убеждава, че ние трябва да ги правим. Ние разбираме ли, че всяко едно нещо, към което подходим, което имаме за задача и за задължение, е обречено на провал. То е една бъдеща или настояща или активна кармичност, която ни носи изключително много уроци, много ситуации, които постоянно да се връщат към нас и да ни показват, че това не е нещото, което е за нас. И че ние, ако не сложим по-различна енергия в него, то няма да заработи за никой. С една дума, ако аз ходя на работа с нежелание, ако не искам да съм там или просто не ми харесват колегите или начина на работа или просто работата, която работя и трябва да върша, ако го имам за задача, за задължение, защото трябва да оцелявам и да живея и да си преразгледам добре нещата, в които вярвам. Защо мисля, че аз трябва да ходя на работа, да работя точно това, точно там и защо си мисля, че няма да се намеря работа, която ми е много по-приятна, много по-хубава, за мен много по-благотворна, в която аз да сложа моята истинска добра енергия и пак да имам достатъчно доходи. Защо си мислим, че трябва да сме наказани да стоим на едно място, в което не се чувстваме добре? И защо, когато ни се даде възможност да направим нещо добро за цялото, ние го приемаме като ангажименти, задължения и задача? Защо, ако ти си влязал в едно благотворително, да речем, акция или програма или нещо, което е благотворително и е за доброто на, да речем, на рибите в океаните и в моретата и в водоемите, ти не го приемеш като част от това, тая възможност, която ти се дава като част от възможностите и просто шанс да направиш нещо добро. Защо го приемаш като задача? Защо го приемаш като задължение? Защото тая част от егосъзнанието и от егото иска да се справя. Защото когато поемем дадена инициатива да направим нещо, дори и за добро, дори да е благотворно, ние продължаваме да изискваме от себе си. Продължаваме да си търсим сметка сами на себе си как се справяме, продължаваме да изискваме от себе си да се справяме, продължаваме да си поставяме таргети, определения, цели, които да ни изкарат в една позиция на справящи се, на успешни, на нещо повече. Това е част от егосъзнанието, което търси да ни реализира като полезни, като важни, като необходими за някой, за нещо, но в същото време продължава да изисква прекалено много от нас. Прекалено обсебващо, изискващо отношение имаме към самите себе си. За това, че ние искаме, когато се захванем с нещо, то да се получи на всяка цена и то да се получи така, че да се впише в рамките за успех, които рамки са наложени от някакво си общество, матрица или от някой или от нещо. Или просто са ни внушени в собствената ни глава.
Едно творческо същество, което е събудило потенциала си на такова, то знае, че с каквото и да се захване, има ли в него много любов, то ще стане по най-добрия начин. Колко ще продължи, какви резултати ще даде, няма никакво значение. Важното е да бъде истинско. Да няма изисквания, да няма очаквания, да няма рамки, да няма определения. Да е просто такова, каквото е. Затова, колко да е сложно да си подредиш нещата в главата си, първо трябва да започнем от самоанализа. Защо съм избрал даденото нещо, защо го правя, какво предизвиква в мен, как го възприемам, кое ме кара да го възприемам по този начин. Всичките тези неща. Да си дадем отговори на тия въпроси. Ако съм влязал в духовното, за да оздравея, и съм оздравял, и съм продължил да бъда в това духовно развитие, дошъл ли е момента, в който вече аз да спра да мисля и да търся само облагите и промените, изгодите за себе си? Дошъл ли е момента, в който чувствам, че мога да отдам и да подам и на другите неща, които биха им били полезни? И готов ли съм, когато тръгна да го правя, да не изисквам от себе си успехи, да не изисквам от хората това да приемат това, което правя и да го разбират и да му се радват, а просто да приемам, че аз правя всичко, на което съм способна с цялото си сърце, а то работи там, където трябва. И сработва и помага там, където трябва. И не изисквам нищо повече. И това е моя фокус. Да правя нещата, да ги правя с много любов и да не ги приемам за задължения и за задачи. И да не изисквам прекалено много от себе си. Затова наистина в този момент да се обърнем към себе си, към животите си, към взаимоотношенията си, връзките си, приятелствата си, работата си, всичко, което правим и не правим. И да си зададем тези въпроси. Кое как възприемаме, по какъв начин го възприемаме, защо го правим, каква енергия, какво състояние сме, когато го правим. И как можем да го подобрим. Как може да направим така, че вместо да се захващаме с нещо, което ни напряга и ние създаваме негативна енергия, която води до така или иначе абсолютен разпад на нещото, с което се занимаваме. Пак давам пример. Отиваме на работа, не ни си ходи на работа, не ни харесва, ние сме в негативната, ниската вибрация. Ние сме там с тази ниска вибрация. Всичко, което се завърта около нас е просто една карма. Ние предизвикваме ниски вибрации, ние предизвикваме негативни ситуации, които ни забъркват в още по-негативни неща и ни кара да се чувстваме още по-зле от това, че сме там. Но продължаваме да го правим, защото изискваме от себе си да се справим. А ние всъщност не можем да се справим, защото се самосаботираме постоянно. Защото завъртаме само негативна енергия. Ние можем да се справим в кавички, ако отидем и променим тотално отношението си към работата, която работим. Към себе си, към колегите си, към абсолютно всичко. И то не става е така за един ден. Значи аз отивам някъде, завъртам негативни неща, изисквам от себе си те да дадат позитивен резултат. Невъзможно. Отивам някъде, завъртам позитивни неща, не търся резултат. Перфектно. Това е. Когато правиш нещо с любов и си позитивен, то се свързва с съществата и с всичко около този човек, което вибрира и е привлечено от тази позитивност. Със сигурност ти няма да си успешен, ако завърташ любов и светлина, а около теб са демонясали същества, които ги дразни тая светлина и тая любов. Обаче на теб няма да ти пука, защото твоята цел не е да си успешен. Твоята цел вече е просто да привличаш това, което можеш да отблъскваш това, което отблъскваш и да ти е все едно.
Тогава си пуснал тия изисквания, тогава си пуснал очакванията за това. Важното е ти как се чувстваш в този момент. А ти знаеш, че си любов и светлина. Ако ти знаеш, че си любов и светлина, ти знаеш, че всичко ще е наред. Знаеш, че тия същества, които трябва да дойдат, ще дойдат. Тия същества, които трябва да тръгнат, ще тръгнат. И че нещата, които трябва да дадат плодове, ще дадат. Другите ще увяхнат, че няма да родят нищо. И няма проблем с това. Но когато е синтетично, когато е изкуствено, когато е негативно, ти отиваш там някъде, искаш да сътвориш хубави неща, но завърташ негативност, ниска вибрация, която не може да даде позитивен резултат. Изискваш от другите позитивности, изискваш от себе си позитивности, без да се осъзнаеш, че ти си самата негативност. Не може да седнем в едно поле, да завъртаме негатив и да очакваме позитив. Може да седнем в едно поле, да завъртаме любов и позитив, да привличаме любов и позитив и да отблъскваме негатива. Може да завъртаме негатив и нелюбов и да привличаме негатив и нелюбов и да отблъскваме любовта и позитива. Проста работа. Обаче не е просто да си дадеш сметка какво завърташ. А това става само когато се самонаблюдаваш. Само когато си изключително прецизен към себе си, да си задаваш постоянно въпроса как си. Какво завърташ, как се чувстваш, как си в момента и това, което правиш, дали го приемаш за задача или го приемаш за нещо, което ти е приятно да бъде направено. И ако нещо те стресира, хем си тръгнал с добро намерение да го правиш, хем обаче те стресира и те кара да се напрягаш и да си прегледаш вътрешното състояние. Дали не идва отново от това изискване към самия теб. Значи аз съм тръгнала, примерно, да помагам на природата и искам да засадя 20 дървета. Обаче, докато го осъществя цялото това нещо, аз се стресирам, напрягам и започвам да наричам всичко с думи там. Наименованията на задачи, задължения, ангажименти, отговорности. И аз губя първоначалния си блясък, първоначалната си искра, която му е потикнала аз да тръгна да посадя тия дървета. И започвам да се фокусирам върху тая част на моето съзнание, която е егосъзнанието ми, която ми определя нещата, които имам да върша като задачи и задължения. И там трябва да спра, да паузирам, да видя, че стреса ми се е повишил и напрежението и да си задам въпроси защо и коя част от мен приема цялото това нещо, което правя като задължение и като един вид възможност да се справя с нещо. Това е наистина много важно. Защото ако не, ние се въртим в... Дори най-прекрасните неща, с които се захващаме, се завъртат в негатив. И то отново, пак казвам, идва от това дълбоко усещане за изискване, за справяне, за очакване от самите нас, да не говорим за очакванията към другите, и най-вече за това самоунищожително самосъдене, себеосъждане, себенатискане, себепритискане, себестресиране. Да трябва да направим нещо по даден начин, което да се нарече успешно, полезно и т.н. Време е да направим дълбока ревизия за себе си и за всичко, което е в живота ни, да си дадем сметка защо сме го избрали, как работи, да го преразгледаме, да го анализираме и наистина да открием нещата, които искаме да правим и когато тръгнем да ги правим, те да се извършват без да бъдат рамкирани и без да има очаквания какъв трябва да бъде крайният резултат и колко успешни или пък неуспешни трябва да бъдат.